Добро утро! Епизод номер 744 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е говорене зад гърба. В този епизод ще стане въпрос за няколко неща. На първо място ще си подраним разбирането за това какво имам в предвид, когато става въпрос за говорене зад гърба. Защо въобще се появява, т.е. кои са причините, какви са корените на това явление, до какво води, основното нещо, до което води говоренето зад гърба е, че се увеличава драмата. Когато се увеличава драмата, това води до непродуктивни поведения, загуба на време, излишни конфликти и ще видим по какъв начин и какво може да направите, за да намалее или да се намали тази драма в офиса. Говоренето зад гърба, не само това, в което вие сами участвате като ръководител на екип, но и говоренето зад гърба по принцип в целия екип или в различните отдели на компанията. Сега със сигурност ще изпитате стрес, безпомощност, гняв, дори безнадежност тогава, когато искате да направите някаква промяна, т.е. другите да спрат да си говорят зад гърба или да идват при вас да говорят зад гърба на някой друг. Т.е. тогава, когато искате нещо, върху което нямате контрол, да бъде променено. Така че не се опитвайте да го промените. Ще се опитате първо, ще ви поканя да се фокусирате върху нещата, които са директно под вашия контрол и всичко останало само може да окажете някакво влияние. Но на 100% няма да можете да направите промяна в хората около себе си. Тоест опитите за промяна на другите ще резултират в разочарование, безпомощност, безнадежност и така нататък. А всъщност и това е един от корените за появяването на говоренето зад гърба. Но нека да стартираме с самата дефиниция. Под говорене зад гърба на другите имам в предвид всяко едно говорене, което се случва, особено в негативен контекст и в негативен аспект, ще ви дам конкретни примери за това, всяко негативно говорене, което хората правят зад гърба на колегите си, като това говорене не биха го изказали в очите на тези хора. Тоест всяко едно нещо, което хората казват зад гърба, но не биха го казали в очите на човека, е говорене зад гърба. По това имам предвид. Зад този термин и този корен на голямата драма в офисите. Истината е, че драмата има своите ползи, създаването на този драматизъм има своите ползи и тя затова съществува, затова е толкова широко разпространението на говоренето зад гърба на другите. Нека да видим какви са ползите. Всъщност разпространение, защото само се замислете, цялата филмова индустрия, каква голяма част от жанровете и филмите са посветени на драмата. Нали? В театър има драми и трагедии. Ако нямаше драмата и пристрастеността на хората към драмата, нямаше да ги има много заглавия. Титаник нямаше да го има. Титаник нямаше да е този касов хит, който се оказа, че стана. Та. Защо въобще съществува говоренето зад гърба на другите? Поради няколко основни причини. В център на всичките тях обаче е нашето его. Под его разбирам представата за това, кой сме ние. Нашата представа за нас обикновено е в по-позитивни тонове от реалността или от представата на хората около нас. Това е съвсем естествено, защото ние виждаме само добрите си намерения. Хората обаче ни оценяват по въздействието, което имаме в тях, около тях. Така че този филтър, който правим, ние дори когато постъпваме недобре спрямо другите хора около нас, те виждат, те могат да предположат някакви корисни намерения, въпреки че са абсолютно безкорисни, но егото ни, тогава, когато първо не го забележим, ни диктува винаги да егото има нужда от това да бъде валидирано, да се чувства безопасно, да бъде прието и оттам голямото, огромното желание да докажем, че сме прави.
голямото желание да докажем, че сме прави. Какво се случва, когато искаме най-сигурният начин да докажем, че сме прави в една ситуация, е когато обектът на този конфликт или ситуация или проблем, който имаме с определен човек, е извън стаята. И отивате и казвате на колегите, т.е. не може да работите с някой ваш колега или имате трудно с работенето с някой от вашите колеги, и отивате при трето лице и този какъв е, такъв и такъв и такъв. Не може да се работи с него. Той е едва ли не идиот. Така, но това бихте ли го казали в очите на този човек, за който казвате, че е идиот? Не го казвате. Казвате го на трети страни. Защо? Защото вашето собствено его ви води за носа. И дори ако се замислите, и тук трябва да направим постепенно в епизода ще ви покажа една от посоките за излизане от тази драма, е да направите разлика отново между фактите и историите или интерпретациите, които си създавате за тези факти. Защото дори самия вие, ако се замислите тогава, когато говорите за гърба някого, че е идиот, ако се замислите и си отговорите на въпроса, това вярно ли е, с малко по-медитативен, малко по-забавен, по-забавен във времето, не забавен като хумористичен начин, малко по-забавен начин се замислите, този човек действително ли е идиот, и ще видите, че не е. Тъй като не отивате директно да говорите с него, обаче чувствате, егото ви се чувства защитено и че вие сте прави, тогава когато говорите зад гърба на този човек, а не говорите с него. Така че една първата причина за говоренето зад гърба е, че искаме да изкараме другите, че бъркат, а ние сме прави. Естествено, това е гласа на егото. Другото нещо, което се случва е, че получаваме внимание. Тоест може да получите внимание от колегите си тогава, когато започнете да разказвате някакви подробности, дали от служебния или личния живот на някой друг. Тоест това е пак говорене за гърба. Едва ли не, че имате някаква много детална, много лична информация за някой друг. Това е един вид сплетничене дори. Клюките тук се намесват, офисните клюки, за привличане на внимание. По друг начин някои от хората в офиса не могат да привлекат вниманието е чрез генериране на клюки. Друга причина за това да се говори за гърба на хората е избягването на директния конфликт. Това е, т.е. страх от директно конфронтиране и хората имат проблем с това директно да си кажат нещата в очи, но нямат проблем да разказват зад гърба на колегите си. Това е един вид заобикаляне на конфликта, по-скоро отлагане. В студения душ за менеджери съм писал по тази тема. Всъщност в студения душ за менеджери, който в момента е наличен като аудиокнига в Storytel, по тази тема има и цяла глава говорене с, а не за хората, което под някаква форма е говорене зад гърба, но тук малко в повече детайли искам да ви покажа защо се появява това говорене и как да го преодолеете. Какви други причини има за това да съществува говоренето зад гърба на хората? Нека да. Може би последното нещо, което бих отбелязал е, че чрез такова говорене се създават псевдосъюзи срещу някой. И казвам, че са псевдосъюзи, защото когато се правят някакви вътрешни алианси, нали, има някакви политически ходове се правят ние срещу тях, те са псевдо, защото няма откритост и е въпрос на време да бъдат развалени. Истинските съюзи са такива, които са откровени, прозрачни, диалогични, не такива, които се случват зад гърба на хората. Така, това са основните причини, скъпи слушатели. Първо, егото. Искаме да докажем, че сме прави, което индиректно в очите и ушите на хората,
на другите, всъщност нашето желание да сме прави по-скоро изпъква като наше желание да докажем, че те грешат. Това ще го повторя, защото всъщност той илюстрира тази арка на дисторсия, която може би забелязвате. Желанието ни да сме прави от другите по-скоро се възприема като желание да докажем, че те грешат. Което пък засяга тяхното его. И виждате, в един момент хората си не си говорят, а всъщност тяхното его говори вместо тях. Другата причина, която сподели, беше получаването на внимание чрез разпространяване на слухове, говорни зад гърба, избягване на конфликти беше третото нещо и последното, може би има и други, но нека да се огранича с тези четири основни причини, е създаване на псевдосъюзи, вътрешни политически псевдосъюзи в организацията. Сега, как може да се прекрати сплетничеството и говоренето зад гърба на хората? Първото нещо е трябва да стане ясно, че отговорност за говоренето зад гърба имат не само тези, които говорят, но и тези, които слушат. Тоест, дори и вие, ако си мислите, че сте, нали, от добрата страна на уравнението и не говорите за хората, а само с тях, ако обаче дори сега забележете, направете си едно наблюдение за това, дали попадате все още в ситуация, в които сте в ролята на слушател на подобно говорене за гърба на хората. Т.е. хората идват или дори да не идват изрично при вас, но ви използват като слушател или вие бивате увлечен в такива разговори, в които нещата, които се казват между вас, този човек, който ги говори, не би ги казал и не ги казва в очите на човека, за когото говори. Вижте дали в момента участвате в такива разговори от време на време. Дори да не сте инициатор, защото предполагам, че особено за слушателите, които от няколко години слушат подкаста и е ставало на въпрос за това, че трябва да се говори с, а не за хората. Може би в един момент това все по-малко се случва. Но вижте дали сте слушател. Така, ако сте слушател, всъщност по този начин помагате на проблема да съществува. Дори да ги генерирате тези разговори, ако сте пасивен слушател, пак помагате. Какво може да направите? Първото нещо, което може да направите, е да се отговорите на въпроса какво искам в тази ситуация. Тоест, когато забележите, че има говорене зад гърба, и вие сте пасивен слушател, какво всъщност искате? И най-малкото нещо, което може да направите, е да дадете обратна връзка на този човек, който говори, да говори директно с човека, а не зад гърба му. Защото проблемът му няма да се реши, когато той говори с трети страни. Той само може да се увеличава и води до драма. Не води до решаване на конфликти, до подобрение на работата, води до едно такова изкуствено усещане, че човека, който говори за гърба на колегите си, е прав. Това е абсолютно изкуствено, защото той, ако действително е прав, ще отиде и ще го каже и по някакъв начин ще инициира диалог. И ето тук е във втората стъпка, в която той, ако действително е прав, т.е. ако работи с факти, нещата много лесно могат да се разплетят, но обикновено хората, когато говорят зад гърба на колегите си, не работят с факти, а работят с истории и интерпретация. Какво имам в предвид? Какво е факт, какво е интерпретация? Например, ако не са ви поканили на определена среща, да участвате в определена среща, факт е, че не сте били поканени. Интерпретацията, която може да имате обаче, е, че вашето мнение не е ценно или искат да ви изключат от взимането на решения или че нещо друго. Нали, няма смисъл до безброй неща. Но виждате,
И вие не реагирате на това, че не влизате в определена среща, реагирате на това, че си създавате някакво обяснение, интерпретация. И тази интерпретация, съответно, води до говорен за гърба на хората. Още един пример да ви дам за разлика между факт и история. Може да кажете, че примерно факт може да бъде, че ваш колега пристига в 9.15 вместо в 9 часа на работа. Това са фактите. Едно 15-минутно закъснение. Но интерпретацията ви може да бъде, че вашия колега не зачита времето, не уважава вашето време и си позволява вие да седите в залата и да го чакате. Факта е, че той е закъснял, но вие си правите интерпретацията, че той не уважава времето ви. И ако директно говорите с него, най-вероятно ще видите, че той закъснява не заради това, че не уважава времето ви, а заради някоя друга причина. Но толкова е по-лесно да отидете и за гърба му да кажете, че този ели кой си не може да се разчита на него, защото той винаги закъснява. Разграничението между факт и история е лесно да се каже и дори така на ментално ниво може да го разберете. Обаче ние сме оплетени в интерпретациите и историите, така че първото нещо, което може да направите е просто да забележите, особено когато изпитвате негативна емоция, раздразнение към някой друг, на какво реагирате, т.е. коя е мисълта, която предизвиква раздразнението ви. Нали, този пример, който използвах с закъснението, е много разбираем, лесен и чест. Нали, когато някой закъснее с 5-10 минути, 15 минути, да изпитате раздразнение, защото един вид ви губи времето, злоупотребява с времето ви. Но това не е факт. Това е история и предположение, интерпретация. И мозъка ни, тъй като има нетолерантност към липсата на обяснение, почти не забелязва фактите. Тоест, ние виждаме едно закъснение, веднага казваме, че то е на не уважава времето ни. Нещо друго се случва от рода на промотират колегата, с който сме кандидатствали за определена позиция. Единственият факт е, че той е промотиран, но презумпцията или историята, която можеше да създадем, е, че има някакви специални отношения с този, който го е промотирал. Тоест има някакви семече отношенията. Семече е равно силно мой човек. Или каквото идея, каквото идея. Така че второто нещо за преодоляването на говоренето зад гърба е да си дадете сметка или всъщност по този начин може да помогнете, ако попаднете в ролята на слушател, което означава и съучастник в говоренето зад гърба на хората, когато слушате това говорене, да подкрепите човека от среща да си даде сметка, реагира на факти или на някакви свободни интерпретации и лирически отклонения. И третата стъпка, която може да направите, за да намалите това говорене, е да си, след като си дадете сметка какво искате ли да сте участник в това говорене или не, какво избирате? Тоест, избирате ли да спорите, влизате ли, продължавате ли, или избирате да прекратите и да проявите нетолерантност към говоренето зад гърба на хората. В крайна сметка, вашия екип е ваше огледало. Ако виждате, че около вас има говорене зад гърба на хората, обърнете поглед към себе си и забележете дали вие, или по-скоро не дали, а как го толерирате и как допринасяте за този проблем да съществува в екипа, да има говорене, оплакване, зад гърба, а не директна комуникация и прозрачност. И това беше, скъпи слушатели, за днес, епизод 744, говорен зад гърба на хората. Ще ви поканя в края на този епизод да си дадете сметка в кои случаи, в какъв тип разговори и с кои конкретни хора специално
вие влизате в пасивен участник в това говорене зад гърба на хората. В вашия случай, може би по-скоро е слушане зад гърба на хората. И какво може да направите, за да го прекратите? Основното нещо, което може да направите. И тук, може би, за финал трябва да отчетем, че хората, когато говорят зад гърба на другите, всъщност тяхното его ги води за носа. Нали? Това е по-скоро непродуктивно поведение на автопилот. Това не означава, че са лоши хора. Те просто са объркани, умът им е объркан, а човек с объркан ум е равно на ад. Тоест, тези хора са в ада. Тоест, ще им помогнете с повече твърдост, ще им помогнете с въпроси да видят на какво точно реагират, ще им помогнете с отношение, а не с съучастничество от рода на допълнително слушане, още по-малко със съгласие. Да, този наистина е идиот. Няма такова нещо. Няма хора идиоти. Тук може да има. Та. Това беше за днес, скъпи слушатели. Вижте дали пасивно участвате или активно в говоренето зад гърба и какво може да направите, така че да намалите драмата, която се получава в резултат на това. И може би вече съвсем за финал, в финала стана много дълъг, това като вица за съседите, които 2 часа си говорят на вратата, защото нямат време да влезнат вътре, да говорят спокойно. Но последното е припомнянето на какво представлява говоренето за гърба, а именно всякакъв тип говорене, което забелязвате у себе си или около другите, което се всичко нещо, което се изказва, което хората не биха казали директно в очите на другите и не го казват в момента директно в очите на другите. То води до драма. Това беше за днес. Хубав ден пожелавам и до скоро.